И какво става нормални? Аз съм от Дака. И днес, може би, играем Clash Royale или е тази с билярд. Първо ще играем Clash Royale с хака. Нали, предното видео беше как да си направи този хак. Да. Първият път леко, ето така, нали, както виждате, нали, предишното видео. И на мен, на хората, на вас, не ви ли излизат някакви такива смешничи? Ай сега, игра. Трейнкамп винаги пише. Вижте ми дека. Готино, нали? О, бандитката, която е много хубава карта. Бандитката е много хубава карта. Мега миньон. Далок. Ето виждате спаркито, просто нищожи. И аз го имам Мега Найта. Ето, разбира се, моите бандитка. Айде спаркито, бе, брат ми. Спарки! Ти ще умериш, бе, майнер. Като каже, значи ще умираш. Аре, умери, бе! Айде, сега няма да говорим, И този го победихме, много ясно. Слабаки от класа. Така, бихме го, хубавичката. С легендари е много лесно хора да си играе. Един греверът, един майнер и всичко става. Така. Сега, опа. Бяга от края. Сега ще отворим честовете. Първо, фри чест. Ох, не знам и аз какво ми даде. Сега, внимателно. Голд, джеймове, айспирити, Giant Skeleton и Тесла. Тук да вземем диаманти. Боби Уе всъщност ме научи на този хак. Тук гадното е, че не може да купате с нищо тук, само често. После ще отворим 3 Magical Chest и 3 ще отворим 3 Giant, 3 Magical и Super Magical. 3. Вижте ми дека. Готине. Само ми трябва една много хубава карта, която е Лава Хаунта. Но... да, аз мога да си я сложа на Далок. Готин дека. Особено като сте легендари. Така, айде, Execution много ясно. Дарт Гоблин много ясно. Legendary, тя е Спарки. Nightwitch, май имам дека. Балон, как? Айде, още една Legendary. Но ако е тъпа, ще взема Болер. Ламбарджак. Ламбарджак, много ясно. Да. 2 Legendary. Творим същия чест. Nightwitch. Това са същите карти, Миро. Лед Барберани. Giant. Скелето много ясно и последната ще е Rare и да. Legendary. Ice Wizard е тъпа карта. Това, че е Legendary, ама ще взема Арус. Защото Арус ме кефи. Така. Имаме в шопа и купуваме Giant, Джеймчета, Epic Poison, Legendary, Epic, Пас. Не можа да кажа нищо. Мега Миньон, Скелет на армия. Още една Legendary, която ще спаси. Дано. Yes, бе, познах хора. Много съм добър. Тесла и последната ще е Rare. Не, още една Legendary. Nightwitch. Вярт. Тя е много хубава карта. Още 2 такива ще отворим. Гемчета. Москитар. Кинг Найт. Мион. Дарт Гоблин. Legendary. Найс Wizard.
Топа карта. Пека. Супер. Канон и Реа, а не епик. Джеймове. Барберен ход. Legendary. Спарки. Супер, още една Legendary. Мега Найт. Нужда. Знаете, ще е Legendary на бас. Айде да видим. Какво е това? Канон карт. Execution. Magical. Джеймове. Елисир колектор. Локерия. Мира. Седем. Това е спиритни. Giant. Poison. Скитарки Legendary. Не мога Legendary. Тук просто не знам Legendary. Ето Legendary. Дай Legendary. Дай. Спарки. Ей да мога. Браво да мога. Legendary. Icy Wizard. Top chest. Graveyard. Super. Spark. Miner. Mega Knight. Spark. Miner. Lava Hunt. Lava Hunt. Chest. Legendary. Mega Man. Ice Wizard. Legendary. Последното ще е Epic. Rare. Super Magical Chest. Ето ли. Много се радвам. Скелетон. Дари. Спарки. Лайда, брат. Няма да отварям още два Legend. Аз няма да отварям такова. Няма да отварям повече. Често ще играя. Добър с Спарки. Хора. Аз па не снимах докато. Но съм тъп. Аре бе, дай ме една Legendary от този тъп чест, бе. Айде. Legendary. Знаете ли какво? Спарките много хора. Карта. И Lava Hunt, вече не съм. Аз се апгрейдна Lava Hunt. Апгрейдвам ти картите. Но кой лева това е? Миньор, първи левел. Сега тук карти, в които вдеха, ще ги апгрейдвам. Никой да му първи въпрос. Кой лев? Макс. Мега Найт, аз не спомням, така че наши не се сложи на Мега Найт. Едно тъпа карта, къде си да? Къде е тази карта, бе? Не е тъпа, всъщност Giant или това или това. Ще пусна Далок на Мега Найт, защото Далок, като е малко кулът, свалям, аз имам. Но докато се пусне Далока вече на карта. Поне за мен. На мен много не ми харесва Далок. А тия прилепите какво правят, аз не знам. 9 минути видео. Това е макса. До 1000 там, колко не знам. А сега представителите бандит като първи лево. До първи лево бандит. Свършихме ли, бе? Инферните.